Sushi. Das siehst du. Im Ernst, das ist. Du siehst den SM-Meshi. Устави на губи! И защо вървиш след мен? Кой си? Аз съм пазителят на меча. Какъв пазител? Какъв този меч? Какви 5 лева? Аз нямам 4, ти искаш 2 да ти дам. Къде е този меч? Да го взема. Ето, но по нас изграда е закопан. Как го излъгах? Пратих го за зелен хайвер. Мислите да тичам през по
Тишина. Обичан шепи да опи. Thank you.
Вътре се спре.